Сега, нека да видим как става възстановяването на бази данни и съответно архивирането на бази данни. Горе от меню бази данни, възстановяването става от бутона Възстанови базите данни, като програмата изисква от нас да посочим пътечката до трите файла, които съхраняват нашите бази данни. Те са конфигурация, материали и проекти. Аз ще използвам базите данни, които се свалят от нашия сайт като безплатни демонстрационни бази данни на български език. И какво направих току-що? Първо, тук цъкнах на трите точки срещу реда config path, т.е. програмата в момента изисква да посоча от тези три файла точно базата данни с конфигурация. Тя е кръстена по съответния начин config. Така. След това посочвам материали, съответно файла с материали. И последната пътечка е към проекти. Съответно посочвам файла с проекти. Така, натискам бутона OK. Базата данни е възстановена. Сега след възстановяване на базата данни, програмата изисква отново да направим влизане с имейл и парола. Тук програмата предлага да обнови структурата на базата данни към най-новата версия на софтуера. Винаги казваме да. И в момента зарежда вече всички менюта, т.е. сега сме вече в работен режим. Имаме достъп до всички данни, профилни системи и така нататък. Сега ще вляза в профилни системи да разгледам какво съдържа демонстрационната безплатна база данни. Тя съдържа три системи: KMG, плъзгане и студено пони и така нататък. Сега да приемем, че сме направили промени по базите данни, направили сме нови проекти, направили сме промени в конфигурацията и искаме да направим архив на сегашните бази данни в вида, в който са те в момента. Правим обратния процес. Пак в база данни, вместо възстановяване, сега ще направим запазване на базата данни. Т.е. ние ще ги съхраним обратно във външни файлове. И разбира се, натискам бутона Запази и почвам пак едно по едно. Срещу конфигурация натискам даже сега ще се направя тук една нова папка. Мога да я кръстя архив. И тук посочвам този MDF ще го махна, понеже е излишен, той идва паразитно. Така config само ще оставя. Така. Правилното разширение е .back. Програмата се го слага автоматично. На материали какво ще направя? Raw Materials. Save. И на проекти ще напиша Raw Projects. Разбирате, че това е съвсем свободен текст, но за улеснение е добре да се съдържат тия думи: конфигурация, материали и проекти. Тук може да се слагате разни ваши подсказки, дати и така нататък. Текстът е свободен. Изискването е да няма символи на кирилица. Това е важно. Okay. Резервното копие на базата данни е готово. И нека да проверим всъщност какво се случва в тази папка. Ето в тази папка архив, която създадах преди малко, нашите файлове са готови. Аз ви съветвам да го правите това нещо периодично, особено ако правите някакви промени по ценообразуване, профилни системи и така нататък. И разбира се, проектите, когато натрупате разни важни проекти, винаги си правете архив на базата данни, за да се спестите главоболия в бъдеще. Това е. Благодаря ви.